Всеки, който се занимава с създаване на аромати, рано или късно стига до един и същ момент. Момента, в който техническите умения вече просто не са достатъчни. Това е преходът от занаятчия към истински артист. И днес ще разгледаме точно това пътуване. Сигурно е познато усещането, че си овладел материалите, знаеш формулите, но в крайния резултат нещо липсва. Няма я онази искра. Ето това е творческият застой, който всъщност бележи една много, много важна повратна точка. И тук идва прозрението. Ключът не е да търсиш навън, да добавяш нови и нови съставки. Не, пътуването е навътре, пътешествие към същността, за да се открие душата, която да бъде вложена в аромата. И така стигаме до кръстопътя на Твореца. Моментът, в който уменията просто не са достатъчни. Тук въпросът вече не е как да се направи нещо, а защо. Търсенето се измества от техническото съвършенство към създаването на нещо със смисъл. И ето го ключа. Първата стъпка, всъщност, не е да придобиеш още нещо, да натрупаш още етерични масла. Изобщо. А да започнеш да виждаш по-различно. Да промениш перспективата си към материалите, които вече познаваш. Добре, как става това на практика? Първата стъпка е да се изгради една лична, смислена палитра. Да се заговори на езика на ароматите. Това са инструментите, с които ще се разказват истории. И сега, може би очаквате да чуете някакво огромно число, нали? Стотици аромата? Ами, всъщност не. Истината е, че една добре фокусирана палитра от, да кажем, 20 до 25 аромата е напълно достатъчна за създаването на наистина сложни и красиви композиции. Тук качеството определено надделява над количеството. И точно тук се случва магията. Когато палитрата е подбрана, ароматите спират да бъдат просто съставки. Те се превръщат в думи, в изречения, в цял един език, с който творецът може да изрази абсолютно всичко. Спомени, настроения, цели вътрешни светове. След като вече имаме език, е време за най-личната част от пътуването – да се открие онзи уникален ароматен подпис. Собственият глас, творческият почерк, който прави един парфюм разпознаваем. Какво е това всъщност? Можем да го наречем ароматно ДНК. Това е ядрото на творческата идентичност. И забележете, то не се крие в отделните съставки, а в уникалния начин, по който те си взаимодействат, как живеят заедно в една композиция, създадена от определен творец. Нека го направим по-ясно с един пример. Представете си подпис, изграден върху комбинацията от лавандула и кедър. Успокояващ, стабилен, нали? Сега си представете друг – жасмин и ветивер. Единият е цветен, другият земен. Резултатът е нещо съвсем различно, интригуващо земно. Ето това са два напълно различни подписа, два различни глас. И това ни води до следващото ключово понятие – акордът. Тук мисленето се променя изцяло. Вече не се мисли за отделни нотки, а за това как те се сливат. Акордът е онзи магически момент, когато две-три нотки се обединят и създадат нещо съвсем ново. Нещо неделимо, сякаш се е родил напълно нов аромат. Добре, имаме си глас, имаме си акорди. Сега е време да построим самата история, да поговорим за архитектурата на парфюма. Всеки парфюм разказва история, а класическата пирамидална структура е може би най-добрият начин да го направи. Имаме връхните ногти, това е началото, първото здравей. После идват сърдечните нотки, те са същината, разгръщането на историята. И накрая, разбира се, базовите нотки, финалът, споменът, който става дълго след това. Но за да може тази история да се разказва с часове, а не за минути, са нужни така наречените фиксатори. Помислете за съставки като бензоe, ванилия, пачули, сандалово дърво. Техните молекули са по-тежки. Те буквално закотвят аромата към кожата и му позволяват да се изпарява бавно, красиво, разгръщайки цялата си история. И ето се стигаме до финалната трансформация. Преходът от творец към автор. Това е моментът на пълното осъзнаване и контрол над изкуството. На този етап парфюмният дневник се превръща в нещо много повече от тетрадка с формули. Той става огледало на цялата еволюция.
В него е уловено всичко, всяка формула, всяка грешка, всеки пробив. Това е личният ароматен архив. Тук идва и върхът на артистичната свобода. Моментът, в който, както се казва, спираш да следваш правилата и започваш сам да ги създаваш. Правилата вече не са ограничения, а просто инструменти. От този момент нататък, всеки създаден парфюм вече не е просто експеримент или сбор от приятни аромати. Той е съзнателно изявление, носи послание, разказва история, отразява гледната точка на своя автор. И така, след като сме извървели целия този път, от занаячия до автор, остава един единствен въпрос, който да виси във въздуха. Какво ще каже следващия парфюм, който ще бъде създаден? Каква история ще разкаже?